Скучно, разбира се, че скучно. Никой няма. По-рано имаше училище. Имаше здравен пункт, имаше доктор, всеки ден беше тук. Ама няма, училището закриха и няма. И целиха с няма кой да няма да работят и целиха почти празника, тук всички починаха. И бабата, и дедото, и децата, и всички се изгинаха. Лошо на село, много е лошо. Като се зацели за старите хора, така ще. Сам да ни докара хлеб да имаме, да ни докара магазина пак. Доволни сме до човека, подружил. Ако има нещо за питане, питай, което знам да отговоря. Какво толкова може да се види в едно село? Обикновено хората ходят насам-натам и правят нещо. Но тук хора почти няма. Няма и детски глъч. Училището за кого да работи? Има няколко пациента, но лекар няма. Помислихте си за бум на имотния пазар? Не е актуален. Не и тук. Къщите са повече от хората. Тези къщи още не са забравили живота от миналото. Ехото от детски смях и буски, лепнещи от пресен мед.